Здравейте, фенове на ножовете! Аз съм Владимир от Taras.bg в град София, улица Цар Самуил 93, оръжен магазин, който е доста известен на много от вас. Днес искам да ви представя китайската марка Trivisa, производител на джобни ножчета с доста добро качество, които скоро предлагаме. На някои сигурно им е известна тази марка вече, но е като цяло нова и решихме да, както се казва, да рискуваме с нея, да направим една доставка и да ви я предложим на живо тук. Така, започвам с това, че са обърнали внимание не само на качеството на ножовете, но и на опаковката. Както може да видите, доста добре са опаковани в хубави кутии, сигурени с пренче. Разбира се, освен книжки, с инструкции за употреба, разбира се. Пазите пръстите и не боли. Това е най-важната инструкция. Сертификат за качество. Така, чантичка от финна материя, мека, приятна за хранение. Разбира се, ако някой ползва ножа всекидневно, едва ли ще му трябва, но все пак. Разбира се, и микрофибърна кърпичка, брандирана за почистване. Много хубава добавка, аксесуар към ножа, който в момента ви представям, е тази кожена камия. Естествена кожа с орнаменти. Много хубав финиш. Ето го и самото ножче. Това е модел VUL01. Ширени от желязно дърво, неръждаема стомана, острие от 110 слойна дамаска стомана с керамични лагери, изключително мазно работещи. Острието е обработено химически, за да се получи лек релеф и е много приятно на вид, когато го видите на живо. Друго, което може да се каже за ножчето като параметри: 89 мм острие, обща дължина 208 мм, 3 мм дебелина на острието. Накатено е за по-добра опора на палеца, когато се хване. Дръжката, между другото, е доста удобна. С много добър захват се получава. Размерът е чудесен, разбира се, за моята ръка. На други може да им се стори малък или голям. Тежестта му е 142 грама, 2,7 в общи линии, 143 грама. Тежичък е, но все пак неръждавейката в чирените оказва влияние върху теглото. Можете да видите ножчето в нашия сайт taras.bg. Ще има линк в описанието на видеото, от който директно ще можете да достигнете до него, както и другите моделчета на марката, да ги видите. Все още не сме качили всичко, но постепенно и това ще стане и, разбира се, един по един ще ви ги представям, за да ги видите поне на видео. Ако не сте от София, ако сте от София, заповядайте при нас на Цар Самуил 93 от 10 до 7 вечерта.
Сега декември месец ще работим и събота. Скоро ще напишем и в сайта относно съботното празнично работно време. И това е за сега. Очаквайте скоро следващото видео за следващото моделче.